Само аз ли не знаех, че жестокостта към животните е признак на слабост? Истинската сила е в това да пазиш, не да нараняваш. Вижте това малко кученце. Невинни очички, махаща опашка, пълно с доверие. Бихте ли го наранили? Бихте ли го изоставили? Ако отговорът ви е нерете, всяко животно заслужава любов, грижа и защита. Ако видите някой да е жесток към животно, не мълчете. Бъдете неговият глас, защото тези, които нараняват животни днес, може да наранят хора утре. Харесайте видеото, ако вярвате, че животните заслужават защита. Нека сложим край на жестокостта заедно. Само аз ли не знаех, че жестокостта към животните е признак на слабост? Истинската сила е в това да пазиш, не да нараняваш. Вижте това малко кученце. Невинни очички, махаща опашка, пълно с доверие. Бихте ли го наранили? Бихте ли го изоставили? Ако отговорът ви е нерете, всяко животно заслужава любов, грижа и защита. Ако видите някой да е жесток към животно, не мълчете. Бъдете неговият глас, защото тези, които нараняват животни днес, може да наранят хора утре. Харесайте видеото, ако вярвате, че животните заслужават защита. Нека сложим край на жестокостта заедно. Само аз ли не знаех, че жестокостта към животните е признак на слабост? Истинската сила е в това да пазиш, не да нараняваш. Вижте това малко кученце. Невинни очички, махаща опашка, пълно с доверие. Бихте ли го наранили? Бихте ли го изоставили? Ако отговорът ви е нерете, всяко животно заслужава любов, грижа и защита. Ако видите някой да е жесток към животно, не мълчете. Бъдете неговият глас, защото тези, които нараняват животни днес, може да наранят хора утре. Харесайте видеото, ако вярвате, че животните заслужават защита. Нека сложим край на жестокостта заедно.